която е виждал пред очите си. Всичко това е било един импулс, за да развие това въображението си. Израснал след природата, в своето изкуство там винаги ще свързва образа на човека с природният образ, било то на живота или растение. Професор Чапкънов напуска родния си Вълчи дол много млад, много в кратка възраст. Отива в София, Художествена гимназия, където има невероятното щастие да бъде ученик на едни от големите наши художници, сред които е скулптора Рамадан, жил в Париж, приятел на Матис, а също така на Николайно, на Николай Милев. Това определя и неговият избор в последните курсове на гимназията и така той попада в академията през 69-та година в курса по скулптура. Но още от първите си изяви можем да кажем за него, че той е един невероятен майстор на рисунката. И когато завършва академия, когато аз казах в академията, пък и много от тук присъстващите са били негови студенти, той вече беше асистент по рисуване. По-късно, през 93-та година, професор Чапкънов основа една нова катедра в академията, Националната художествена академия. Това беше по художествена обработка на метал. И ако това са основните неща от неговата биография, мога да кажа, че най-важното е, че той е един творец с много широки измерения в